Проблемите около НДК не биха могли да поставят под въпрос успеха на председателството ни, защото в крайна сметка става дума за една сграда. Много по-важни са политическите послания и представянето ни пред партньорите в Европейския съюз, каза в сутрешния блок на телевизия Европа заместник външният министър Георг Георгиев. В крайна сметка ние трябва да си дадем представа кое е приоритет за държавата ни. Кое е приоритет за държавата? Европейското председателство е нещо, около което цялата политическа класа, всички политически партийни представители трябва да бъдем обединени. Всеки опит да бъде подкопан успеха на председателството на България е работа срещу държавния интерес. Това противопоставяне, което дойде и което беше в много голяма степен не на място и с факти, които не бяха истински, всъщност постави под въпрос дали пък действително хората, които го направиха, искат България да се справи успешно с тази задача и искат България успешно да се представи в лицето на своите европейски партньори. България в момента има ключова роля и може да подпомогне диалога между Турция и Евросъюза, въпреки препоръката на Европарламента да се замразят преговорите между Анкара и Брюксел, допълни заместник министър Георгиев. Разбира се, че ние няма как едностранно да бъдем нито държавата, която ще разсече този гордия възел, който се създаде, нито пък можем само ние да подобрим отношенията между двете страни. Но със сигурност ние можем да подпомагаме диалога от една страна. От втора, България в контекста на председателството може да адресира и да поставя теми, които да благоприятстват доброто развитие и разрешаване на проблема. Страната ни най-после отново зае полагащото и се място в Еврокомисията, каза още Георг Георгиев. Според него комисар Мария Габриел ще успее да се справи с най-належащите задачи, които се отнасят до цифровото общество и развитието на новите технологии, въпреки че няма да разполага с цял мандат на поста си.